Стоян Нешев от новините на Нова, от Ньюзрума, горещ тук при мен. Защо? Защото се захващаме с пък другите ключови теми, свързани с съдебния криминален ресор, който оглавява, един от оглавяващите журналисти в екипа на Нова, Стоян Нешев. Защо? Софийският градски съд поставя в ареста бизнесмена Румен Гайтански Вълка. Той е обвинен за длъжностно присвояване по разследването за необезпечения кредит, знаете, от 150 милиона лева от Българската банка за развитие. И затова поканихме колегата Стоян Нешев, който да ни даде малко повече детайли. Всъщност за какво става въпрос, какви нови факти изникват от целият този вече съдебен процес, защото имаме съдебна фаза. Здравей! Здравей отново. Политика сигурно има и в този казус, поне такова е усещането. Я да започнем с този акцент, защото е много любопитен, а вече чухме такива мнения по темата. Да, още миналата седмица, но как разбрахме ние за това разследване, което се води от 2022 година? Разбрахме с един анонимен мейл от хора, които се представят за служители на Българската банка за развитие. Те бяха пуснали до всички медии информация, подкрепена с документи, как този кредит е бил фиктивно обезпечен и е получен от фирми, свързани с бизнесмена Румен Гайтански Вълка, и как част от този кредит отива за погасяване на друг кредит на ТЕЦ Варна, свързана с почетния председател на ДПС. Ден по-късно ние получихме официално потвърждение на тази информация от анонимния мейл. На автентичността на документите също, предполагам, че първо с това си се захвана. Получихме потвърждение от Комисията за противодействие на корупцията. Това странно ли е? Малко риторичен въпрос задавам, но да, хубаво е. Това да не е случайно със сигурност, защото това разследване се случва на фона на войната в ДПС и сега прокуратурата се оправдава или по-скоро се обяснява, че тя не се меси в тази война и че това разследване просто сега се случват явните действия, защото сега са събрали нови доказателства, но основният въпрос към институциите е, че защо сега? Нали, колкото и клиширано да звучи, защо сега? Вчера видяхме и ареста на Вълка вече от съда. Софийския градски съд намери доказателства на този етап, поне минимални, за да го остави в ареста. Основните, че са били назначавани хора, които са били фиктивни управители на тези фирми, които са свързани с кредита, както каза и ти, кредит за 1 150 милиона лева от Държавната банка. Получихте ли колегите някакъв дори косвен отговор защо сега, или аргументът е единствено в доказателствата и за това, че са сега просто събрали достатъчно доказателства, за да задвижат вече в финална фаза и старт на съдебна такава всичко това? Това е официалното обяснение от разследващите органи. Още повече, че то се шумеше по-миналата седмица, преди явните действия, акцията, се шумеше с това пресъобщение на Компис, този анонимен мейл преди това. И основния обвиняем всъщност го няма. Стоян Мавродиев, бившият директор на банката. Не е ясно къде е. Той се издирва. Той се издирва. За другия пък Гайтански... Имаше една комична ситуация. Една комична ситуация. Прокуратурата излиза и казва: ние го търсим. Няма го. След това той се обажда в прокуратурата и казва: аз съм готов да се явя доброволно с адвокат. Те го връщат и му казват: ела на следващия ден. Адвокатът му вчера, между другото, в кулоарите на съдебната палата каза: такова нещо не ми се е случвало от 89-та година. Случиха се едни такива събития покрай това дело, за което сигнал в прокуратурата има изпратен още 21-та година. Едни такива събития, които подсказват, че има нещо гнило. Тоест, че явно политиката или прокуратурата и Комисията за противодействие на корупцията влизат на политическия терен, защото сега се оправдават, че не се месят. Замислих се за друго. Стои ли хипотезата тук, според теб, чисто през журналистическия ти прочит, за това, че това е било едно от разследванията на трупчета? Тоест, държим някой и ще се задействаме, ако... Така излиза, абсолютно така излиза. Ние разсъждаваме съвсем логично
от това, което виждаме, и излиза, че това разследване е било наистина на трупчета 2 години, водило се по текст от наказателния кодекс за престъпления по служба, след това, нали, от началото на тази година по текста за длъжностно присвояване. Излиза, че това е така, защото ние не знаехме, че се води такова досъдебно производство, нали, знаехме, че се подават сигнали в прокуратурата, но всеки може да отиде да подаде сигнал и, нали, това е вече работа на прокуратурата да разбере кой сигнал става, така жаргонно да се изрази, и кой сигнал ще се превърне в досъдебно производство. Иначе ние видяхме преди малко кадрите от акцията. Луксозни коли, намерени в фирма на Румен Гайтански. Първоначалната информация беше, че тези коли са купени с този кредит от 150 милиона лева. Впоследствие прокуратурата каза, че няма данни за това, и тепърва ще се изследва пътя на парите. Да, къде са парите и дали наистина част от този кредит е отишъл за погасяването на друг на ТЕЦ Варна. Твърди се, че се работи активно по това досъдебно производство. Има 3 обвиняеми, освен Мавродиев, който се издирва, освен Гайтански, и представител на фирмата, усвоила кредита, адвокат, който пък интересно беше... Да, той беше пуснат от прокуратурата срещу парична гаранция 50 000 лева, а другият пък му искаха постоянен арест и той беше задържан. Усмихваш се, защо е интересно това, защото да обясни? Аз като наблюдател, двамата, Гайтански има ролята на подбудител, Иван Георгиев, адвоката на фирмата, усвоила кредита, има ролята на помагач. И те са на едно ниво. Приравнени са. Образно казвам, нали? Да, не говорим. И за един е третиран по друг начин от прокуратурата, другия по съвсем различен начин. За един се иска по-тежка мярка, за другия не. Което адвокатът на Гайтански обясни с това, че той е известен. Нали? Аз не вярвам в такива аргументи, но излиза нещо такова. Аргументът е пиар... Че за по-известния, по-популярния бизнесмен се иска по-тежка мярка за неотклонение, за адвоката му парична гаранция. Интересно, интересно. Ще продължим да следим развоя, разбира се, на тази тема и на този казус. Аз ти благодаря, че отдели от времето си днес и влезе в нашия ефир, но със сигурност ще те поканим още във времето няколко пъти, защото то няма да се раздвижат нещата. Много отговори дължат разследващите органи, за да могат да се дистанцират от политически зависимости, ако има такива, за да не ги пакетират с политиците на терена на политиката. Благодаря ти още веднъж. Стоян Нешев, колега журналист от Нюзрума на Нова. А сега отиваме директно